Майкъл Уилсън. Така, нещо много работа малко имаме, бе, Ники. Много нещо работа. Моите. Абе, Ники нещо ни е преябал, май. Да. Чей сега, аз колко работи имам? Аз плащам за тия работи. Аз ки взема една камера за всеки случай. Мога да говоря, Хвърли картината. Интеракшън, нали? Течката ги владее, бе. Тук не може. Имаме ток вече. Айде нашите. Имаме място къде да се криеме, Некой има ли такова термометър? Добре, Аз имам EMF. Опи, в детката става. Само и термометър нямам я. Нанси. Аз ки видя дали има пентаграм. Топа пентаграм. Нема. Luigi Board. Не. Карти са, нали? Кажи, че им се карти. Are you pizza? Are you French? Има Monkey Paw. Добре. Има как да се възредим. I wish to trap the ghost. I am gay. I wish to trap the ghost. I wish to Айде. be gay. I wish to trap the ghost. От не става. Айде, от не става. I wish for activity. Някой взели такова за I wish for температура? anything. В Нике, май. Не става, не ме разбира. Ники, в тебе ли е това за температура? Снимах го. Да го снимам ли аз? Не, Луд. Стига пе. Аз помислих, че трябваше да бегаме. Ти Луд ли си? Аз ще взема Spirit Box. За какво ти е, бе, Данка? Кажи ми за какво ти е. Не знам, брат. Трябва да взема. Маха ми тази ръка, не ми трябва. Добре, къде е стата сега? Инче тук фърляше в коридора, още като влезнахме веднага. Фърли е тази снимка, аз снимах. Значи е тука. Добре. Че да взема някакви работи, значи. Are you friendly? Добре, аз взема един кръст и сол само. Ники, това motion сензора, имаш ли го или? Да. Едно черно с... Да. Добре. Тук го слагам, така, взимам си камерата тук. И... Чай да напусна къщата. Репел да го си. Защо? Дани, ела ми докара и Spirit Box. И за малко се бъгна пак в Spirit Box е пред вратата. Вредни ме. Това е гати глич. Брат, това не се слага тук, пак. На стената Виж се зад слага това дори. идиот. Тук И примерно. гледай се нещо правя. Или беги. Моля. Или изкарах се крите, бе. Не го слагай толкова високо, бе. Ето като... Май видях доц. Добре ли? Май да. Не видя. Малко се виде. Пак ли бе? Сега бегайте вече. Не бегайте бе! Ghost Event ли? Да. Да. Нали пе? Да го снимам ли къде е? Аз съм го снимал бе. От смъч. Защото имаме квест. Ама това е репел, това докато се гони. Много си зле, бе, Дани. Че да го снимам тия стъпки. Така. Тук има ли, да? Има бе. И тук има. Течката е най-добрия фотограф. Ай са мания камерата. Добре. Оп, отвори врата, май. Ники, бе, тук някъде май отвори врата. Не отвори врата бе, нищо не съм чул. Нещо, че се кръсна нещо, инче. Те се причуват. Нищо няма за сега, че аз дия на камерата нещо да гледам за Ghost Orb, бе. Where are you? Are you here? Ама Дани му каже да бега. Are you close? Не ме разбира нещо, багнало се. Да, аз ще говоря, се. На мене нещо не ми говори. Значи нема. Къде е термометър? Ghost Orb, бе, май нема инче. Смъч, и аз си взема един. Тук е 20 градуса, бе, брат. Значи не е тук. Репел да гости. Вие луди ли сте, бе, брат? Ми дай термометър. Искам аз да видя. Дай го на Ники, бе. Аз като ти казвам, брат. Аз като не. бе. Просто, брат, влизам и директно в картина. Какво? Тук не. Кока намерихте ли, бе? Да. Отне ми даде да го взема. Така. Тук ли е, бе?
Абе, навсекъде е топло. Сега в гаража гледайте. Да. Аз отивам Къде да е взема... Отивам да взема Значи, ключа. през стената го е такова. Ми може. Отвърлих запалката, бе. Чух някакво. Ghost Orb. Добре. Я пробвай сега да говориш. Дай, къде е това? Някой взе ли го изобщо? Назага си. Айде. Ей. А, не, добре. Снимал го. Че да си взема аз. Имаме в левел 2. Да, бегай Дани, излизи от стаята. Къде е ювето? Кое? Утре- Пак не ми говори нищо. Ултравиолетовата пръчка. Не, нищо не става. Ма имаме ли или нямаме? Ма къде е? В коридора е, бе. Сега ще взема. Доц, със сигурност. Да, и аз го видях. Dots. Какво друго имахме? Ghost Orb. Къде е, бе? Някой го е взел от това. Нямаме Ghost Orb, бе, Теди, ти лут ли си? Нали, Има, аз го Ghost видях. Orb? Аз го видях. Защото аз на мен на камерите не ми го... Ма къде е това, бе? Не знам, беше. Аз го взех, май. Да, в мене. Опма, бе. Ето го, има. Айде. Има ли? Да, има. Няма не бе. Да. Банши. Банши. Баншито си избира само един и гони само него. Значи е Теди. Ама, или... И сяда кръст пак. Ама ние знали, тръгнахме да си бегаме иначе. Седи тебе. Че да видим сега. Ма на мен ми трябва смърч, бе, брат. Седи, че трябва репел. И Аз на мен ми трябва имам смърч. смърч. Къде е това? Я ви се крийте, аз ще го такова. Чакай, не. Чакай. Ама аз искам да видя Ако ме смърча. гони. Аз имам смърч. Не съм го, аз си бех дропнал един смърч. И аз е тук, брат, в гаража го фърлих моя. Моя е тук го фърлих пред вратата. Затвори книгата, май. Не, аз така я оставих. Ето го моя. Да каже ли I wish to see the ghost? Не, защо? За да мина квеста. Че станеш сляп. Верно ли? Почти. I am gay. Това е за видеото, I wish for anything. What the fuck? I wish for anything. От не ме разбира, Дай бе. аз. Ама Теди, ти с текст ли си? Да. Order. I wish for... то нема. Player. Айде. То нема I wish for anything. Интеракшн или? Сей да си го направя да видим дали ще ме разбере. Windows. Май ще има фризинг, не, нема. Няма как, имаме 3 неща. Options, тук това да го направя на Windows. Да. Така. И я да видим сега. Банш. Или, гони Да ме. измия чините. Как ще гони, бе, тапанар? Ще измия I wish чините. to anything, ли каза? Какво? For. Какво? I wish for anything. Добре. I wish for anything. I wish for anything. Или... Аз го затворих Май това, гони. Аз го затворих. Ще да измия ти да чините. цъкна Windows, нали? Да. Ама бързо или? Няма значение. Ето гони. Гони. Къде е? Я бегай, скрийте се. Бегай, Дани! Аз ще го правя. Ало, ехо. Ей, Дани, къде Ма трябва да го таковаме с мърче, бе. гони ме, Сега ще гони го ме. направя ут. Спре, а не. Не, бе. Крия се. Май мен ме гони, иначе. Мен си е избрал. Ай, Супер. Бегаме ли? готови сме. Айде нашата. Чакай, ще излезе по хубавия начин. Даже май трябваше така да направя. Да, сей, аз искам. А как да го направя? Сега кажете ми как. Виж, Щупена. застани до вратата, И? отвънка. Гледай надолу и пусни вратата. Чекай, бе. Не оттам, няма- бе. Оп, аз съм отвън, кайче. Ева, от другата Така ли? страна. Така ли? До вратата, не до стената, ева.
Много Така? зле. До вратата, задържаш я, гледаш надолу и се буташ в нея. И като стигнеш до стената, пускаш. Не става. Спрай тук. Ай, излизайте, бе. Чао, айде. Банши, нали? Да. Добре. И сега гледаш не банши. Няма как. Събираме пари. И Perfect Investigation бонус, добре. Оп, взех Добре, нов аз- микрофон параболик. Като ти я играш така, играта все повече и повече не те фаща топките. Страх. Да. Топките. Дани, дай го това ултравиолет. Мале, се разбра. Дай ми, мале, Дани, взе една тъпта работа, къде не може да използва. Дай ги на мене. Как не мога да ги използваме? Всеки мога да ги използва, тапанар. В гаража може да се крием. Верле. Супер. Да. Имаме огледало. Огледават се на земята. Кой е най-големия гейм? Тогава ще погледна в огледалото. Добре, виж къде е духа. Нищо не видях. Дани, колко е температурата? Някаква стая с копче и врата. Духа е горе, духа е горе, духа е горе. А, в коридора е горе, да. Върне. Аз го Да. видях на огледалото. Да, И тук става видях. по-студено, бе. Още. Тук става... Тук Чакай. е тази стая. Тук ли, бе? Светни голема това. Добре. Ники, е тук, в то. Отидем да вземем Не. работите. Коридора. Май в коридора. Аз съм на 0 почти, бе. Нула си Има ли? квест. Какви са ни? Добре, трябва да сме по 25 цените, така EMF радар трябва да има, добре. И трябва такова кръста. Намер Ма- покъл. Ма тук не, тук Ники в коридора. Да, аз това казвам. Така Ме ще взема нещо. Ей да сложиш сол. Е тука. Е тука. И е тука. Така, сега си взема фенера и камерата. Така. Покъла търси ли? М, А я- Намери ли го? Дай да го взема. Къде е? Взех го вече. Бе. Мале, много е светло нещо, бе. Мале, тия фенери, че е това да го снимам. Я видим дали има стъпки, бе. Сега като- Има, бе, има. Не, Те изчезват бързо. Явно не. Я говори. Дай. Или... Умираме. Бегите. Умрях, Ела брат. долу. Къде се скрихме, брат? Къде сме? Тук се крижи в същата стая. Мале, много съм зле. Спре вече. Това не е хънт. А, Къде е да го снимам бързо? Ето го, снимай го. Хе-хе. Що правиш? Къде е, бе? Изчезна. Маля, Теди как се е разполовил? Снимайте. Бъги. Горе се крия. Къде е горе? Горе в гардеробите. че е точно. Иначе това разфърля, брат. Ма не го знам да е. Може да иначе да е демон, защото... Ники спрели да гони. Аз съм на нула, бе. Аз съм на 0. Ей, Теди спрели да гони, бе. Не бе, луд. Не слушаш ли? Мазето е. Аз съм на 0. Затова ни го. Че аз дия да вия за Ghost Orb, бе. Ама аз май не мога сега, защото... О, брат, даже не знам кога е спрел да Спре. гони. Спре. Ghost Спре, де. Orb, Ghost Orb. Има Ghost Orb. Или това е било фенера. Не съм сигурен. Ники не е спрел, бе, Ники. Спре, бе. Ами той ми е пред вратата. Не, Имаме бе. 5 виждам. Имаме F5, добре. Ева да пием хапче. Аз съм сигурен, ама мисля, че видях Ghost Ей, Orb. Ники, само тръгвам да излизам от викаш, че не е там. И брат го гледам пред вратата. Току-що Той прави Ghost Event. Ай. Изяда ми кръст от ръката. Да, Играш осмофобия сам. да. М, Ghost аз по цял Right. ден си сам. Давай, аз го видях отпреди. Аз по цял ден си сам и цъкав асофобия лут. И страшни филми си гледам. Ей, Добре, няма как да е Ghost Orb, нещо ми се привидела на мене. Вземите това, Теди бе. видели за Ghost Orb или? Няма как да има Ghost Orb. Ми освен Доц. Ники, ти видели Доц в началото?
Я вижте да има фризинг температура, бе. Дай пробваме Spirit Box, искаш ли? Да. Пробвайте с текст обаче. Аз съм на текст. Аз нямам текст. Ето. Говори. Има. Значи е тъп спирит. Значи е спирит. Ако не път друг, няма кой. Аз го видях. Спирит, ай си бегам. Аз чейтме и мене. Ти си оставаш тук. Я знах. О, ти ми изгори смъчетика, после трябва да го плата. Изгори още един данка бързо. Най-добрите сме, бе. 1300. Perfect understanding, обаче течката на печение ми само 250. Ще малко и ще мога да купа новия EMF. По-хубавия. My life be like, yeah. My life be like.